Здравейте, аз съм Габи и ние ще направим тренировка по мобилност, в която ще включим цяло тяло. Ако в някаква част от тренировката искате да направите по-малко повторение, да си починете, да спрете, направете го, съобразявайте се с това как се чувства вашето тяло и да започваме. Ще ни трябва едно плокче или някакъв друг предмет, който да можем лесно да държим с ръце. Започваме с изтръскване на ръцете, краката, изтръскваме цялото тяло, очите може да са затворени, енергично разтръскваме. Добре, изпираме на място, взимаме си блокчето или каквото имаме, ако нямаме блокче, може да преплетем пръсти. Краката са на ширината на таза, успоредни стъпала, прибираме опашката, стягаме корема, ребрата са прибрани, хващаме блокчето, но тук поглед нагоре вдишваме, рамени далече от ушите, на издишване прибираме брадичка към гърди, вдигаме ръце горе. Вдишваме поглед нагоре, ръце долу, издишваме брадичка към гърди, ръце горе. И ще направим общо 10 повторения. Вдишваме поглед нагоре, ръце долу, издишваме брадичка към гърди, ръце се повдигат нагоре. Лактите са изпънати през цялото време. Вдишваме нагоре, брадичка към гърди, челюстта е затворена. Изтишваме, прибрани ребра, ръцете са горе, изпънати лакти. Продължаваме за още 5, 4, 3, последно. Добре, разтръскваме ръце. Взимаме блокчето и повдигаме, държиме лактите прибрани до ребрата, държим блокчето, можем да го хванем с пръсти, а можем и да подпрем отстрани с ръце, ако искаме да ни е малко по-трудно. Ето, повдигам дясно коляно, докосвам блокчето, връщам, повдигам ляво коляно, опитвам се да докосна блокчето. Опитвам се крака да дойде към ръцете, не ние да се навеждаме. Така ще направим около 30 на секунди. Редуваме ляв и десен крак. Крака, който остава в земята, може да е леко свит. Ако така ще ни е по-лесно да пазим баланс. Тялото се стараем да е право, т.е. да не лягаме назад с гърба. Така че право тяло, рамени далече от ушите, прибрани плешки, лакти близо до ребрата, коляно се качва и се опитва да докосне блокчето. Не бързаме, няма засилка. Контролирани движения, тялото се стремим да е колкото се може по-центрирано и да не се люлеем наляво и надясно. За още 3, 2, 1. Разтръскваме ръце и крака. Сега ще надградим над предишното. Какво ще направим? Ръцете отново са до лактите, вдигам крак, разгъваме ръце и крак напред, сгъваме, връщаме долу. Отново редуваме ляво и дясно, като стремежа да можем да намерим тази височина, при която можем да си разгънем изцяло кръка. Тоест, ако усещаме, че отиваме назад с тялото или няма да си свием коляното, значи имаме нужда от по-ниска височина. Ако пък ни е лесно, пробваме по-високо. И така, отново за около 1 минута, 30 секунди. Ще си пусна тук в таймерче. Така. Хващаме блокчето, лакти до тялото. Вдигам десен крак. Разгъваме ръце и крак напред. Тялото става право, сгъваме, връщаме обратно. Свивам ляв, разгъваме ръце и крак, сгъвам, връщам обратно. Опорният крак може да е леко свит, ако ни е по-лесно да пазим баланс. И всеки път се опитваме да разгънем малко по-високо кръка. Но тялото остава право. Сгъваме, сгъваме. Може да пробваме в шпиц или контра. И сме тук за още 10 секунди.
последно. Супер. Разтръстваме. Сега, от краката са малко по-широки. Малко по-широки от таза, леко отворени навън. Държим си блокчето. Прибираме бъртичка към гърди, прешне по прешне, започваме да отпускаме тялото надолу, докато стигнем земята, или ако не стигаме земята, подпираме ръце на блокчето. След като през облен гръб, отново прешне по прешне, от опашка връщаме тялото нагоре, последна е главата. И пак прибирам бъртичка към гърди, ръцете натежават. Прешен, бавно се спускаме надолу, като стигнем земята. И отново прибираме въртичка към гърди и започваме да се развиваме нагоре. Последна главата. И пак спускаме се надолу. И се връщаме нагоре. Чудесно. Отдаваме мъжето настрани. Отваряме стъпала. Ще отидем по-скоро в... Ако имаме постелка, сме по-скоро в нейния заден край. Отваряме стъпалата на ширината на постелката и завъртаме стъпалата по такъв начин, че петите ни да излязат извън постелката, а пръстите да останат вътре. Тоест краката са ни завъртяни навътре. Не както по принцип сме свикнали да леко отворени навън, не са успоредни, а искаме да сочат един към друг. Малко по-странна е позицията и коленете ни по този начин ще се съберат едно към друго. Какво правим? Пети навън, палци навътре, събрани колене, през объл гръб, спускам се надолу, ходя с ръце някъде до средата на постелката. И пренасям раменете да дойдат, тежестта на раменете да дойде над китките, сгъваме коленете и слизаме на земята. Тук ще измерим дистанцията, искаме раменете да са точно над китките, разперени пръсти на ръцете, показалци сочат напред, таза е над коленете, коленете са събрани, стъпили сме с пръсти на краката в постелката и краката са ни далече едни от други. Сега, от тази позиция ще разгъваме колене и ще избутваме рамене в посока стъпалата и ще се връщаме обратно. Ще го направим за 1 минута. Ръцете сякаш са залепени за земята. Не ги местим, не ходим на никъде. Движението ни от раменна става и от тазобедрени. И глези. Хайде. Стъпваме с пръсти на краката, разгъваме крака и избутваме рамене в посока петите. След като връщаме раменете да дойде тежестта над китките, сгъваме колене, спускаме колене в земята. Разгъваме колене, избутваме тежест назад. Петите теглят към земята, дори да са в пода, ако можем още мъничко. Рамене напред, сгъваме колене. Разгъваме и избутваме. Обръщаме внимание на движението в раменете. Усещаме как ни се разтягат задните бедра, когато отиваме назад. Тук работи цялото тяло. И най-вече се опитваме да натискаме през пръстите на краката, за да можем да разтегнем малко и стъпалото и да включим и глезен за още 10 секунди. Супер! Разгъваме краката, обръщаме пръстите на краката, този път да сочат навън, ходим с ръце към краката. Когато ръце стигнат максимално близко до краката, клякаме. Сваляме тази ниско долу до земята, проверяваме цели стъпала да са в земята. Ако това не се случва, пробваме или да отворим още малко по-широко краката в страни, или ако трябва, ще дойдем на малко по-висок клек, така че да можем да стъпим на цели стъпала. И нека да си вземем блокчето или каквото имаме, слагаме го под нас, може да на средната височина, може да на ниската и да седнем върху блокчето за малко, да поседим така, без да ни е тежестта изцяло в краката. Колкото да отворим малко стъпала навън, с лакти избутваме, изправяме гърба, да се почувстваме комфортно в позицията. Опитваме се, от тук би трябвало да ни е по-лесно да стъпим с цели стъпала, ако преди това не сме успели, се опитвам. Ако пък можем да стъпим с цели стъпала, преместваме стъпалата малко по-напред, опитваме се да ги съберем. И може да пробваме да повдигнем
таза от блокчето и пак да седнем обратно. Повдигаме, сядаме. Отново намирате клека, който е комфортен за вас. Повдигаме и сядаме обратно. Вдигаме, сядаме. Още 4 пъти. 2. 1. Задържаме в клик. Вече сме повдигнали. Слагаме ръце на земята. Разгъваме крака. Завъртаме стъпала да сочат напред. Ръцете, ако не стигат до земята, може да ги оставим на блокче, но искаме да раздадем изцяло краката. След като отново връщам леко стъпала навън, връщам се в клека, хващам блокчето, вдигам ръце нагоре, връщаме ръце в земята, разгъваме крака, навеждаме се посока блокче. Отваряме крака, сядаме, вдигаме ръце горе, връщаме ръце в земята, разгъваме крака. Отново клек, ръце горе, ръце в земята, разгъваме крака. Каза още 3 пъти. Ръце горе, ръце в земя. Разгъваме краката. Клик, ръце горе, ръце в земята. Разгъваме. И последен път. Ръце горе, ръце в земя. Разгъваме. Оставаме с разгънати крака. Пренасяме тежест ляво, дясно. И се връщаме долу в клик. Внимателно сядаме на земята. Разгъваме крака напред, разтръскваме. От тук стъпвам с двата крака в постелката. Събираме плешки, стягаме седалището, пръстите на ръцете сочат навън, прибираме опашка, повдигаме таза горе и спускаме таза долу. Пак ще направим 1 минута. Започваме сега. Когато сме горе, вдишваме, когато спускаме надолу, издишваме. През цялото време целите стъпала са в земята, будаме с цели стъпала, събираме плешки, рамене далече от ушите. Вдишваме, стягаме седалище, избутваме тази нагоре, издишваме, спускаме надолу. При вдишването се опитваме да изпълваме корема с въздух. На издишването бавно издишваме целият въздух, който сме успели да съберем. Цели стъпала натискат, и палци на краката са в земята, и котрета. Опитваме се да усетим, че имаме контрол с цели стъпала от земята. Последно. Спускаме долу. От тук разгъваме двата крака в страни, малко по-широки. Натискат двата крака в земята, блокче пред нас, през огън гръб, прешнем по прешнем, лягаме бавно назад. И се опитваме колкото се можем по-бавно да се спуснем в земята, докато легнем изцяло, последна главата, ръце към тавана и спускаме посока земята. И тук се опитваме кръста ни да остане залепен в постелката, т.е. да не штръква така, а прибрано. И след това връщаме ръце, прибираме брадичка към гърди. Много бавно се изправяме прешнем по прешнем до седнала позиция. Пак ще направим 1 минута. Прибираме опашка, объл гръб, бавно стръгваме назад, много бавно слизаме, краката натискат към земята и се опитваме да следим как залепяме гърба, прешнем по прешнем, последна е главата. Завъртяли сме опашка, кръстът е залепен, ръцете се протягат, докосват земята зад нас, без да ни се отлепя кръста. Връщаме ръце, прибираме брадичка към гърди, много бавно се изправяме нагоре. Ако можем без засилка. Ако ни трябва засилка, първо взимаме сила, но се опитваме, когато се спускаме назад, да се спускаме още по-бавно. И да сме много заоблени, за да може корема да работи. Лягаме, рамене в земята, протягаме ръце нагоре, кръста е в земята, ребрата са прибрани.
Изтегляме ръце над главата, връщаме обратно. Прибираме брадичка към гърди и се изправяме. Така. Това беше една минута. Връщаме си краката до нас. Събираме двете стъпала. Кръстосваме. Вдишваме с ръце над глава. Издишваме. Вдишваме ръце над глава. Издишваме. И на следващото ръцете ходят пред нас. Заобляме се и отиваме с ръце напред, докъдето успеем да стигнем. Раменете далеч от ушите. Връщаме се с ръце назад. Разменяме кой крак е отпред. И пак вдишваме ръце нагоре. Издишваме. Вдишваме ръце нагоре. Издишваме. Ръцете минават през страни. Ходим с ръце напред. Объл гръб. Таза тегли назад. Опитваме си двете кокочета на седалището да останат в земята. Раменете далеч от ушите. И се връщаме. Разплитаме краката отново. Разменяме кола отпред. Ръцете са зад нас. Прибираме опашка. Повдигаме таз нагоре. Спускаме се. Разменяме краката. Прибираме опашка. Повдигаме таз нагоре. Спускаме се последен път на всяка страна. Пръсти на ръцете сочат навън. Събираме плешки. Повдигаме таза нагоре. Сядаме долу. Разменяме краката. Прибираме опашка. Повдигаме таза. Сядаме долу. Така пред нас. Разтръскваме. Сядаме в удобна позиция. Вдишваме. Прегръщаме се. Вдишваме отново. Разменяме ръце. Прегръщаме се. Благодарим на тялото си. Дишаме с ръце над глава. Задържаме и издишаме рязко. И сме готови.